Ден след като правителството на Съединените американски щати даде зелена светлина на България да закупи 8 нови бойни самолета, бившите управляващи разкритикуваха настоящите заради процедурата за F-16. Хората, които познават министър-председателя, за тях той е просто Киро. 100 дена по-късно и ние може да се съгласим с това тяхно твърдение. България никога не е преговаряла с фирми, а с американското правителство, на базата на което имаме сключени 4 договора. В управляващата коалиция също няма консенсус. Според БСП цената на новите самолети е твърде висока, а за Продължаваме промяната разрешението за закупуването им е знак на доверие от страна на Америка към страната ни. България е дала на зелено на най-голямата икономика на света близо 2,2 милиарда лева напред за нещо, което ще се случи някъде в необозримото бъдеще. Така че не е луд този, който еде баницата, този, който му е дава. Аз мисля, че се изгодна. Цената е по-ниска, отколкото първите 8 самолета предложени. В спешен порядък трябва да бъдат задействани всички проекти на Министерството на отбраната за модернизация на въоръжените сили. Останалите партии във властта подкрепят инвестициите в отбраната, но с условие процедурите да са ясни. Скъпо е за България десетилетия наред да не модернизираме своите отбранителни сили. Трябва да се търсят възможно най-добрите условия, но това може да се случи само при ясна стратегия и при ясна политическа подкрепа. В крайна сметка отбраната струва пари. Тук проблема, ако има някакъв проблем изобщо, начина по който предната партия F-16 е все още само на хартия. Част от опозицията бяха лаконични. Това е един изключително скъп и изключително капризен самолет. Той може да бъде черешката на тортата, проблема е, че самата торта я няма. Ако втората процедура бъде задействана, се очакват новите 8 изтребителя да пристигнат у нас през 2027 година.